че Жоро Георгиев, нашия човек пред надпис на Раковска, с обобщение за ситуацията с Волен Сидоров. Всички се занимават с него. Румяна Бъчварова и тя на крака щела да ходи. Жоро. Добър вечер отново. Намирам се този път отвън пред надпис. Допреди секунди бяхме всички вътре. Студенти, Волен Сидоров и неговите хора. Преди секунди пристигна и шефът на СДВР. Студентите обаче бяха помолени лично от своя ректор, който също е тук, да напуснат сградата на надпис, за да може по-лесно и Волен Сидоров да си тръгне от тук. Той обаче все още е вътре. Тук е и главният секретар на МВР. Това, което знаем от разпарата, тъй като до този момент всичко е на ниво словесен двубой, от разпарата разбрахме, че господин Волен Сидоров издирва човек, който го е ударил, и от думите му това е студент от НАТВИ. Затова той е влязъл вътре. Госпожо Бъчварова, какво се случва? Моля да са и камерите също. Чакайте се. Господин Сидоров, трябва ли да напусне сградата на надпис? Оставете ви, че свършим работа, после ще говорим. Кажете само каква е информацията, която вие разполагате до този момент. Каквато виждате в момента. Тук е, ма ние се разпочваме. Елата на сам. Виждате и студентите, които бяха излезли. Господин Местан, може ли на секунда един въпрос? Според вас какъв знак е това, че е почетният председател на ДПС на конференцията вече? Колега, един много ви моля. Зададе конкретен въпрос на лидера на ДПС Лютви Местан. Какъв знак е това, че почетният председател на Движението за права и свободи Ахмед Доган днес не упражни правото си на глас? Отговор не се получи. Сега отивам отново на Раковска пред надпис, където лично вице-премьер и министър на вътрешните работи дойде да успокоява положението с нахлулия в надпис Волен Сидоров. Там действат други правила с някой. Лично вътрешният министър ходи. Както видяхме, тя се скри от въпросите на Жоро Георгиев, не искаше да отговори. Наистина унизителна ситуация, смятам, и за всички работещи в полицията, за всички студенти, но пък забавна за привържениците на Атака и техния лидер. Жоро, какво става в момента? Аз, колкото разбирам, депутатите на Атака беше изведен току-що от полицията. Волен Сидоров обаче все още е в сградата на надпис. Един от депутатите беше току-що изкаран от служителите на реда. Виждате, студентите са отвън, от другата страна на барикадата. Волен Сидоров обаче, може би в момента, разговаря с вътрешния министър Румяна Бъчварова вътре в сградата на надпис. Барикада. Ето, видяхте един оператор току-що, изведен отвътре. От едната страна на барикадата са студентите, а от другата страна е лидерът на Атака, може би в разговор с ръководството на МВР. Полицейски кордон охранява двете страни и ги разделя една от друга. Още един депутат от Атака, виждате, е изведен от полицаите. Полицията е в... Волен Сидоров е в сградата на надпис. Сега ще се опитам да стигна. Полицията обаче не ми позволява да стигна по-напред. Ето кой Волен Сидоров беше изкаран току-що. Господин Сидоров! Господин Сидоров! За съжаление не мога да достигна по-далеч в момента, но Волен Сидоров беше изведен от полицаите и... Опитваме да достигна до него. Рък...
Покровска в момента е пълна с хора. Полицайите обаче не ни дава достъп до Волен Сидеров. Ние се движим с тълпата. Ще помоля и колегата само. София отново заради Волен Сидеров. Продължава да не е задържан или поне не виждаме да го задържат. Изведен от полицейските сили от надвис. Не могат обаче да бъде изведен. Ще опитам с колегата Бисер. Бисер. Виждате? Стига се и до физическа разправа. На полицай не му издържаха нервите и да ви кажа, разбирам го този полицай. Виждате, стигна се и до физическа разправа. Волен. Намираме се в момента по улиците. Предел на нервите. В ръцете на полицаите, но... Тук и... Тук се още с нас се движа и тълпата от студенти, която се опитва да намери някакъв отговор Волен Сидеров и може би да се разправи с него, но полицаите се опитват да го охраняват. Изведене от дона. Цялата тази тълпа се движи необуздано по улиците на София. Имаш... Стигна си до физически сблъсък в него, като че ли участваха служители на реда и хора, които са от улицата. Ето го и на СДВР. Какво точно се случи? На живо сме, какво точно се случи, ще ни обясните ли? Арестува ли е господин Сидеров? Никой да не мърда надолу! Дайте една кола! Никой да не мърда! Бихте ли обяснили какво точно се случва? Никой да не мърда надолу! Какво се случи, господин Сидеров? Дайте колата! За съжаление, Волен Сидеров беше отделен току-що от полицейски кордон. Полицейски кордон е ни допуска, но Деница Гаджева е тук с Волен Сидеров и усеща разплакана, доколкото виждаме. Не, моля, стой до мен, моля, не дей, не дей, ставам. Сидеров. Нямаме достъп, съжаление. От кого пазите? От вас? Ще се опитам да... Ще се опитам да... Нищо не искам от това. Сидеров. Виждате прегръдка между Волен Сидеров и Деница Гаджева. Виждаме сега в момента Волен Сидеров, ограден от полицейски кордон с неговата жена Деница Гаджева. Волен Сидеров има лек кръвоизлив на една от бузите, явно при сблъсъците се е стигнало до физическо нараняване. Охраняван от плътен кордон от полицаи.